Винаги съм искала да се занимавам с биология като цяло, но сега още повече, навлизайки в дебрите, още повече желая да го правя. Първо в началото, когато разбрах, че съм станала стипендиантка на програмата, първо бях малко стресната. След това се появи една такава чест и гордост и приемане на предизвикателството. И определено смятам, че сега след една година се появи малко по-голямо самочувствие. Както от гледна точка на учен, така и от гледна точка на това, че мога сама да се справя с един проект, с разпределяне на задачите, планиране, след това анализ на резултатите. В интерес на истината, моето дете вече ми каза, че иска да се занимава с наука. Независимо дали ще е в биологията или с нещо друго. Винаги ще го подкрепя, винаги ще го стимулирам и ще помагам с каквото мога. При мен основният стимул да се занимавам с наука е моя нестихващ интерес към астрономията. Той се появи още в ученическите ми години и до момента не е намалял. Започваш дадено изследване, събираш данни, започваш да ги анализираш, работиш, опитваш се да получиш резултати и когато денят приключи, продължаваш работата през нощта, на следващия ден и така, докато не се получат желаните резултати. Когато имаш пълна подкрепа от семейството, тогава е възможно да успееш да развиваш научна кариера. Мога да кажа, че след спечелването на стипендията по програмата за жените в науката, промяната за мен е изключително положителна. Това да управляваш такъв проект и най-вече да приключи успешно, ми показа, че аз мога да се справям с много различни задачи. Самото спечелване на тази стипендия подобри самочувствието и ми дава стимул да продължавам да се занимавам с наука. Аз имам 2 сина. И напълно вероятно някой от тях да ми каже, че иска да се занимава с наука. Не бих била в никакъв случай против, бих ги подкрепила. Когато интересът е истински, тогава човек с упоритост и с труд може да постигне много големи резултати. Да си учен по принцип е трудно. Изисква много упоритост, много търпеливост, особено в моментите, в които задачата, с която в момента се занимаваш, изглежда особено непроницаема. За жалост, това са 90% от случаите. Много рядко имаме щастието да се зарадваме, защото сме открили нова истина. Това, което ни стимулира да продължаваме изследванията си, винаги е жаждата за знание. Непреодолимото любопитство да разберем какво се крие зад загадката, с която сме се захванали в момента. През последната година, благодарение на програмата за жените в науката, имах възможността да посетя университета на Уисконсин в Медисън, където се намирам и в момента. Имах възможността да науча много нови неща, да видя други гледни точки, да видя нови методи. Като цяло мисля, че израснах като учен.